Филе от пастърва със свежа салата е нашата последна презентация. Осоляваме и вкусяваме с черен пипер обезкостено филе от пастърва. Печем на грил тиган, като накрая намазваме филето с масло от всички страни. Успоредно с това накъсваме свежи зелени и червени салатки. Нарязваме няколко репички и овкусяваме с сол, зехтин и сокът от половин лимон. Поставяме филето в чиния и добавяме от салатата. Към тази гарнитура нарязваме топка моцарела на равни парчета и овкусяваме с зехтин и зелени подправки. Добавяме фини лимонови корички за още по-ароматна наслада. Сервираме филето от пастърва с лек лимонов сос с зехтин и горчица.